Здравейте, приятели! Искам да ви благодаря за пожеланията, които получих днес. И благодаря от името на всичките ивановци, които имате в приятелската ви листа. Те са изключително задължени от многото внимание, което получават в този ден. Също така, искам да пожелая на новата година, 2020, да няма извинения като с предишната и да е много по-добра от предишната година. С едно много яко парче на Али Синченс, което познаете, се казва No Excuses.